2 Tage waren sie unterwegs. Jetzt werden sie gleich Lena sehen. Mitarbeiter der Прекараха 2 дни на път. Сега ще видят Лена. Служителите на украинската клиника за лечение на безплодие ги водят към клиниката. Можеш да бъдеш първата. Обещавам. Какво означава това? Трябва ли да правим нещо или да отидем някъде, когато чуем сирената? В мазето. Просто да не си на улицата. Добре, напред. Не знам, но в момента просто не реагираме на това. Надявам се да не стигне до тази болница. Всичко е наред. Хайде, по-бързо. Останете спокойни. Сега, когато пристигнахме, звучат сирените. Вълнувам се. Здравей, толкова си сладка. Сладка като захар. Du bist ja so niedlich. Die ist zuckersüß.